Според световната и родна статистика, все повече дами страдат от липса на самочувствие, което е абсолютно недопустимо. Ниската самооценка играе пагубна роля не само в професионалния, но и в личния живот, а той е твърде кратък за излишни тревоги. И това, което най-много ги притеснява, поне в моята практика, е когато забележат първите прояви на отпускане на кожата. Това много ги притеснява. И другото е, когато се получават първите неравномерности в тена. Лесно е да бъдем неотразими, стига само да знаем как да го постигнем. Модерната медицина и биоефект технологиите са направили достъпно премахването на бръчките и елиминирането на черните точки. Идеята е, за да можеш да имаш една добре поддържана кожа, е да започнеш колко се може по-рано, да правиш вид профилактика на появата на бръчките. Бръчките действат като истински бич върху самочувствието на жената. Най-сигурният начин за премахването им е възстановяване на кожните клетки и увеличаване производството на еластин и колаген. В момента най-актуалните козметични иновации се диктуват от приказната страна Исландия. Основите на една хубава кожа да има някаква грижа, дори да е минимална, но тя трябва да бъде ежедневна. Започваме с почистване, следващата стъпка е с серумите и съответно и другото, което е много добра защита от слънцето. Тъй като освен на генетично предопределеното стареене на кожата, 90% от стареенето извън генетично определеното се дължи именно на вредното влияние на слънчевите лъчи. Казват, че за да бъде красива една жена, трябва преди всичко да се чувства обичана. Единствено от нас самите зависи дали ще позволим липсата на самоувереност да помрачи усмивката върху сияйното лице.